Извиняй. Здравей. Много ми е неудобно, се притеснявам. Обаче не знам къде е жена ми. Окей. Значи, сестра има рожден ден. Аз оставих я да паркирам колата и сега не знам къде. Добре, ама аз как да ти помогна? Не, спокойно. Значи, аз по принцип като говоря с красиви жени, тя жена ми изкача от нищото. Реално, ти вече ми помагаш. С какво ти помага, бе? С какво ти помага? Пак ли си търсиш някакви оправдания да ми говориш тук с някакви коври, Аз ще ти кажа само един път да се приберем вкъщи, ще те оправя. Ти видя ли на какво прилича тая, бе? Поне да беше красива, тя е някаква уличница.